Няма шум и неон, няма релсови лероси, сам самичък перон, доскучани на себе си. Гара мъничка крача, 30 крачки минута, сядам в края на здрача, с търпение в скута. Няма шум и неон, няма релсови ребуси, сам самичък перон, доскучал и на себе си. Карам мъничка крача, 30 крачки минута, сядам в края на здрача, с търпение в скута. С търпение в скута. Какъв е страх да не объркам този влак? Извинявайте. Да? Този влак за къде е? Този влак е за Трявна. А за Каспичан? Не, този влак е за Трявна. От първи черен коловоз заминава бърз влак за Трявна, Дряново, Плачковци, Тулово, Стара Загора. Повтарям, влака замина. Оле! И за погребението си така ще закъснея. Моля, не минавайте по бялата линия. Дръпнете се от релсите, моля ви, не ви ли е страх, че ще станете на порции, а на Каренина? Не, изобщо не ме е страх да стана на порции. Аз се страхувам от други неща. Аз се страхувам от... Аз се страхувам от шипка. Първото нещо, което си спомням с шамарите от баща ми, когато го залях с горещ чай от шипка. След това си спомням разстройството от шипков мармалад на един див къмпинг. Ох, че се бях събрал с една саркастична компания по това време. След това да добавим загубването ми в една мъгла под връх шипка. И да завършим с една скороговорка, с която ме мъчеше една логопедка в училище. Шепа шипки в шапка с брах, шипки с шипчета по тях. Моля ви, да спрем до тук. Изобщо не искам да си спомням какво се случи миналата зима в село Шипково. Нищо чудно, че имам шипкофобия. Но скороговорката се е била, нали така? Шепа, шипки, шапка с брак, шипки, шипчета по тях, бодливи, шипки, стипчиви. Как го направи това? Ами виж, като малък съм сбъркал един магарешки будил с сладолет и... Извинявай, това там разписание ли е? Не мисля. Написано е на ръка, даже мастилото е избледняло. Баба! Баба се страхуваше от мастило. Показвала ми е ръкавели от сатен, които се носят от китката до лакътя на дясната ръка, за да не се изцапат с мастило. А ако пишеш с лявата ръка, написва ли ти на челото с мастило левак? А нейната майка, моята прабаба, я карала да си дъвче ръкавелите, ако не могат да се изперат. Честно да си призная, и аз малко се шашкам на тема мастило. Защото веднъж сънувах, че съм пепеляшка. И феята кръсница направи стъклените пантовки от старите мастилници на баба. А дядо? Дядо ми още е влюбен във Вики от мастило, което пък плаши племеницата ми, която остава и ляга с Маргаритка. И... Извинявайте! Това там, на стълба, разписание ли? Ами, май е некролог. Некролог ли?
Що на гарата има некролог? Ами, сигурно някой е умрял. На гарата? Да. Умрял? От какво? Ами то на некролога си пише. От приятелите, от роднините, от колегите. Това ме плаши. Мен пък ме плаши как ще изглежда некролога ми. Ти пък. Защо? Представете си, умирам си аз и ще трябва да ми се пише некролог. Беше пич да си еме майката. Обичаше децата да еме майката и снимка. Кажете ми, защо на некролозите слагат снимка от младите години на покойниците? Даже и те няма да се познаят. Все едно са умрели още тогава. Вижте, от гроба може да избягаш в крематориума. Обаче от некролога няма къде да избягаш. Мен вече няма да ме има и някой ще седне да ми пише некролог. И вероятно ще бъде прав. Ама мене няма да ме има. Значи те е страх от смъртта. А не, що се плаша? Ти като си мъртъв не го усещаш. Другите страдат. То същото е като си просто. Младежо, вие какво пишете там? Ако записвате нашите мъдрости, диктофон трябва да включите, така ще изтървете нещо. Какво пишеш, човек? Ами, за това, за което говорите. За смъртта. Ой, вие ме плашите. И какво написа? Ами, написах едно стихотворение. Хайде, прочети го. Искате ли? Да, Обичам стихотворения. Тогава ще го прочита. И така. Сигурно ще е много скучно да се умира. Никой няма да се сети да ти донесе чаша бира, да те целуне, да те погали, печка с стари вестници да запали, да донесе албум с хартиени снимки, шепа стъклени топчета лимки и да ти каже, че... Какво да ти кажа? Ето тук господина ме прекъсна. Вие... Бялата линия. Не пресичайте бялата линия, моля. Вие сте зад нея. Аз съм от БДЖ, а вие сте пътници. Да, но то всички клиенти на БДЖ са пътници. Това наистина ме плаши. Не, просто стойте зад бялата линия и няма нищо страшно. Ама чакайте, защо линията е бяла? Страхувам се, че това е малко расистко. И тогава можете да медитирате върху фобията си от сегрегация, върху пешеходна пътека. Тя е олицетворение на хармония, да има черни и бели линии. Те са еднакво дълги, еднакво широки, еднакво са на брой. Страхувам се, че иронията ви не е политкоректна. Вие май имате фобия от пешеходни пътеки, а? Аз? Пешеходната пътека на страха. Яко заглавие, това ми звучи като песен. Да. Айде, от тебе е текста. От мен. Добре. Дай ми рима на пътека. Огън. Аптека. Не, точно рима на пека. Нещо по-поетично да кажа. Лека. Лека. Сетих се. Не лека. Зебра наричаме пешеходната пътека. Земя. Тя носи от Африка съдбата си нелека. Запомни го. Да. Айде. Окей, готови сме? One, two, three. Зебра наричаме пешеходната пътека. Тя носи от Африка съдбата си нелека. Всеки ден я тъпчат хиляди крака. Самичка я обаче Навънка през нощта. зебра черно-бяла, завинаги нещастна, потъпкана от всички, зона безопасна. Зебра черно-бяла, завинаги нещастна, потъпкана от всички, зона безопасна. Зебра черно-бяла, завинаги нещастна, потъпкана от всички, зона безопасна. Зебра черно-бяла, завинаги нещастна, потъпкана от всички, зона безопасна. Зебра. Но все пак, ако някой наистина се страхува от зебра, как да пресече улицата? С затворени очи. Или неделя в изгрев, ако е четна датата.
питам, кога ще дойде този влак? Вижте, 15 минути вече седят от... Да, разбирам. Малко. Секунда. Влакът от Търново, Дряново, Царева ливада за Габрово се движи с 3 часа закъснение. Бърз влак се движи с 3 часа закъснение. 3 часа! Бърз влак. Поема бързото? Аз... 3 часа! Абе, майната ли? Бавен влак се движи с 3 часа закъснение от Търново, Дряново, Царева ливада и Габрово. Това са 180 минути. Аз Браво. вече 2 часа тук, още 3 часа закъснение. Обратно е 6. Не мога да 6 разбера. 1/3 от числото на сатаната, човек. Добре, отивам, чакаваме. Добре. По-добре. 3 часа. А не знам защо той влак закъснява. Не знам дали минава за Каспичан въобще. Не знам нищо. Обаче, знаете от какво ви е страх и не ни казахте. Да. Вие знаете ли какво е бузмаливър? Не. Бузмаливарите са хора, които обвиняват други хора, че са направили нещо, което не са направили, въпреки че те самите правят много по-лоши неща. Бузмаливарите се хранят с презрение и прехласване. Те отиват в Лидъл и пред всички си купуват селери, броколи, а вкъщи тъпчат пача и бахор от Бузмов. После пишат хейтърски постове във Фейсбук. Разбрахте ли какво са бузмаливарите? Да. Не ме е страх от тях. Няма такава дума. Обаче има такива хора. Пък аз се страхувам от пъдъци. И буквата П. Но това вече е несериозно. Абсолютно. Може би, но не и когато звездата Процион е в Периастър спрямо Полукс, но извън влиянието на Проксима Центавър. Ма вие ме изненадвате доста приятно. Благодаря. Какво правите, за да... Противодействам? Казахте дума с П. Абсолютно. Именно така противодействам. Като говоря за пъдъците, използвайки само и единствено думи с П. Как така? Пример. Първо. Повярвайте. Пъдъците пърхат прекалено пъргаво. После понякога пеят протяжно пискливи псевдоетно песни от противни плейлисти с порнографски привкус и се перят на пълните планинари. По-притеснителното е, че понякога прескачат през прозореца и се пъхат в прекалено подредената ми постеля и я пълнят с прекалено брашни пера. Проклети птици са пъдъците! Перфектно. Абе ти защо мълча до сега? Понеже планетата Земя е плоска. Туше. Плащате ме. Какво? Не, всъщност не размивате. Така ли? Определено ме изненадахте още повече. Вижте, 3 часа са си 3 часа. Аз предлагам захладня да влезем в чакалната. Да влезем. Пред мен мухата. Накъде? Моля, ще ми помогнете ли да внесем тези неща? Разбира се. Човек! Тук е доста крипи. Човек! Важното е да си в хармония с себе си и... със себе си
за да съм сигурна, че не съм я забравила включена. Ма аз съм голяма шматка, човек! Къде си била? На еколагер. Идея си нямаш колко от проблемите ни идват от това, че нямаме пермакултурно поведение. Пермакултурно. Да. Не изпускаш ли едно съв в началото? Знаеш ли изобщо какво означава пермакултурно поведение? Да. Не яш рис и яш булгур, защото не си в Китай, а си в България. Не, човече. Як тато си имаш? Какво означава? Да не наливам вода в горещото олио. Аз дали ти казах, че съм шматка? Всичко си беше 6 преди шибаният COVID, човек. По-скоро преди шибаните ваксини, защото аз не се разболях. Аз по принцип не боледувам, защото съм раждана под вода. От бебе се храня правилно, правя йога, знам си чакрите преди да знам азбуката и съм в абсолютна хармония с себе си и универсума. И изведнъж да отидеш до Гърция, ало! Ами ваксина! Така да е, след гадният бустер нещо се щупих и почнах да правя дивоти. Ютия в чантата, вода в горещото олио, устата върви 2 крачки пред мозъка, човек. В смисъл, половин литър хиалурон джуките. Все се страхувам, че ще изтърся някаква тъпня. И все така става, като теб. Изтърсвам я. Ето, кажи ми някаква дума. Въздух. Въздухът е балон, на който са удрали кожата. О, човек! Видя ли хрумна ми тъпня? Изобщо не се поколебах да я изтърся. Голяма съм шматка. О, значи не съм сам в цялата тази работа. Извинете. Да? Моля. Дайте ми на мен някаква дума. Хлебарка. Една хлебарка много си падала по Франц Кафка. Обаче не смеяла да каже на другите хлебарки, за да ни се подиграват. Започнала да пише разказ за една дървеница, която се превърнала в момиче, но то не станало мис Павликени заради мустаците. Толкова се заплеснала в писането, че всичкият хляб във фурната изгорял. Ето за това уволнили тази хлебарка от фурната, не защото хлебарската дозина е 13 хляба. Как беше? От една страна всичко е наред. Ама ние май сме от другата страна. Ми разполагайте се. Да седнем. Точно така да седнем. Ти стоп. Ти седни там. Ти с очилата седни там. Не, вие не тук. Тук ще седна аз. Вие там, прав. Точно така. Ето така. Сме в хармония със себе си и универсум. Ама тия столове имат номера, като в театъра. Да, те са от киното от читалище. Чудесните. Извинявай, дали може да си размени местата? Ама виждате ли, този стол е място номер 13. Аз няма как да седна на място номер 13, защото може да ми се случи нещо ужасяващо, ужасно, абсурдно, лошо. Уау. Каква е тази негативна енергия, мила? Ти всъщност си най-голямата късметлийка тук. 13 съчетава енергията на 1 и 3, и което е крайно въздействащо за разкриване на нови пътища в живота ти. Извинявайте. Учените са установили, че 13 в новото хилядолетие показва нови възможности и успехи. Успехи на номер 13. Абе, вие подигравате ли ми се? Чакай. На мен остави да довърши нумерологичният анализ на 13. Какво имаме? Имаме единица. Имаме и тройка. 1 плюс 3 колко прави? 4. 4. Именно.
4 не се дели на 7, колкото са смъртните грехове. Така че грешно е да искате да седнете на чуждо място. Тиш, подиши. Издиши. Диши. Издиши. Добре. Ще седя тук права. Не, все пак. Имам предложение да седнете. Знаете, дългия ми ЖП опит учи, че 13 е толкова щастливо число, че котките, когато някой пътува с котка, сядат по 7 пъти на място номер 13. Котки. Черни. Черни котки. 7 пъти. Но това звучи като дяволска работа. Не, щеше да е дяволска работа, ако сядаха по 6, а това е 1/3 от числото на сатаната. А котките, те са олицетворение на красивото и доброто в света. Оле, нищо не разбирам. Нищо не разбирам. Знаете ли, аз ще си седя тук права. Аз все пак ви предлагам. Вижте, 3 часа няма да чакам. На това място се цяло приключение, знаете ли. Аз предлагам, след като имате място в това приключение, нищо, че е номер 13, просто да седнете по-малко суеверие. Повече смях и котки. Освен това, триска и декафобията отдавна не е фенси. Какво? Страха от номер 13 отдавна не е моден. Ей, аз съм модерна. Вижда се. Ами добре. Ще седна. Какво толкова може да ми се случи? Какво толкова може да се случи? Моля. Вижте какво имаме тук. Щом ще седим 3 часа. Наистина ще има представление. Ма имаме и актьор. Ето. Уау. Имаме, разбира се, и още. Още? Ама, Защо? Защо са Защо? ви? Защо? 3 часа Тези неща. ще правя всичките тези неща. Ги имам, защото... Сещате ли се кой ден е днес? Не. Какъв Неделя. ден е днес? Неделя. Така. 22 февруари. Сирни заговезни. Анджик, а на сирни заговезни в Габрово, на където сте се запътили, има карнавал за сирни заговезни, който се нарича Олелиня. Да, бе, карнавала в Габрово е през май. Аз ти говоря за бабата на този карнавал. Още преди О, Олелиня, за сирни заговезни. Ама, чакайте. Най-добре да попитаме чат GPT. О, разбира се. Не. Изкуственият интелект ме плаши, разбирате ли? Той ме плаши наистина. Говорите за него като за човек ли? Не. Ами, Да. последно. А какво ви интересува? Види. Плаши ме. И толкова. Вижте, не дейте така. Изкуственият интелект не е технология, а проекция на човешката амбивалентност, извадена пред скоба от силициевата онтология. Изкуственият интелект е когнитивна протеза, разкриваща емпатия или пък безпристрастен катализатор на алиенация, редуциращ човек до набор от поведенчески патърни. Изкуственият интелект е криво огледало, не налага воля, но увеличава вече съществуващи мотивации. Враг или съюзник не са свойства на изкуствения интелект, а резултат от социалния избор, който е взел човека, като е отворил чат GPT, да речем. Разбира се, някои социални антиутопии спират да разглеждат изкуствения интелект като инструмент, той придобива статус на метафизичен агент. И се стига до неудобния въпрос. Може ли изкуственият интелект да заеме вакантното място на Бог? Което човек е готов да конвертира на цената на илюзията за безсмъртие. И тук се отваря разлом между технологичния трансхуманизъм и духовния опит. Защото готовността на бъдещето не е въпрос на апгрейд на технологиите, а на интелектуална активация. Подобни въпроси са когнитивна вакцинация. Те тренират способността да се различава в условия на неопределеност. Защото изкуственият интелект не пита дали сме готови. Изкуственият интелект попива в тъканта на реалността. И тогава тази реалност, в нея не побеждават най-силните, а тези, които преди другите са разбрали, че обратен път назад няма. Добре. Окей. Питайте го. Добре. Уау,
Кого? Така, кого? Изкуственият интелект? За какво? За това? Оле, линя. Най-добре така да направим. Ами, добре, да го попитам. Вие... Имам устройство. Какво да... Натискаш и питаш. Какво е олелиня? Моля. Отговорете, моля, какво е олелиня? Думата олелиня идва от народни диалекти и означава врял, глъч. Олелиня е традиционен народен градски празник в Габрово. Той се е провеждал по сирни заповедни в края на 19 и началото на 20 век. Какво представлява олелинята? Пазар, търговия, маскирани продавачи, излагани лакомства, стоки, всякакви други. Веселие и театър на поляна в местността Падало. Под разноцветни чадъри, пели, улични певци, смешници, кукери от цялата страна. Олелия в Габрово е шумен народен празник. Съчетание на пазар, музика, танци и маски. Повод за веселие, социално общуване и ритуално освобождаване от ежедневието. Олелия е прообраз на съвременния карнавал в Габрово. Казах ли ти? Просто ние за това време, докато чакаме, какво можем да си? Какво? Олелиня! Аха. Знаеле! Знаели сте, че влакът ще закъснее? Знаели сте, че сирни заповедник и сте се приготвили? Тези неща са приготвени за мои приятели в Габрово. Трябва да ги изпратя с бака, който чакате, защото те по стар народен обичай си празнуват олелиня. Но можем да ги използваме ние. Те сигурно ще са си легнали, докато се добрете до Габрово. Ако изобщо се доберем до Габрово. Защото всички клиенти на БДЖ са пътници. Ей! С вашето черно чувство за хумор ще ви маскираме за тая олелиня като онези старчета от Muppet Show. Значи все пак ще се маскираме, нали? Muppet Show, окей. Много ми харесва олелинята. Ама тя не е почнала! Ами, точно за това! Не, благодаря. Аз ще бъда уличния музикант. Добре, аз ще бъда уличния разкафач. Насам, народ! Насам! Нашия уличен музикант идва чак от Каспича! За да ги спее! Кани ги на карнавал, малко черен, малко бял. Черно-бял, живот е среден, моля да стискам сметен, шарен, лъскав и бравурен, шемете ми скряшни бурен, той е вен, до небесата. И шегичка опашата, скрила се по Бога маска, да успива и да стряска, политики феодал. С власт и с пари прея. Та е пълно с сети, с хълба яйца души, до купешките бомбони, пълни с кръвня флакони, дреболи за милиони, за юнаци и покони, за разгледа, който свари. Олелиня карнавал, олелиня, пенси, който си крал. Олелиня карнавал, украл ми се до крака. Олелиня карнавал, хем си мъртв, хем си крал. Олелиня карнавал, украл ми се до крака. О, Лелиня! Три ябълки паднаха от небето. Стоп! Значи е време за приказка. 3 ябълки паднаха от небето. Една за този, който разказва, една за този, който слуша и една за този, който вярва. Коя приказка искате да ви разкажа? Пепеляшка. Стоп!
За златната Ябълка! Да. рибка. Рибка. Да. Живял един старец на брега на Синото море. Един ден отишъл на брега, хвърлил мрежа. Разбунтувало се Синото спокойно море. Потъмняло, разпенило се. Отдавна не бил правил мрежата стареца. Какво да приказка? Шега за начало. Втори вариант, заповядай. Отишъл стареца с внучката си на море. Хвърлил мрежата във водата и започнал да я вади. Вижте, дръпнали по-силно. Не ще. Дръпнали с всичка сила. И от морето се чуло. Мрежата в момента е недостъпна. Моля, бъдете се по-късно. Чакай, добре. Холандски вариант. Отишъл стареца на Северно море, хвърлил мрежата и започнал да я вади. Няма нищо. Само водораз. И морски тръби. Събрал морските тръби стареца и сушил го. И изпушил ги. И всичко се наредил, но рибките говорят, желаните се изпълняват. Разстройвате ме! Искаш ли куклен театър? Може ли панир без куклен театър? Насам, народе! Куклен театър! Заповядай! Куклички! Заповядай! Куклен шоу на дебеланките ще представи сцени живота, сцени от обществения живот, сцени, които не трябва да бъдат сказани, сцени, които никога не могат да бъдат поставени. Те, що са толкова дебели? Защото искат да се славят. Ай! Чухте, господинчо! Ама аз побеждавам килограмите, като им се наслаждавам. Ей, Муци! Купих ти подарък! Какво? Сценичен работник! Дай тук един подарък! Какво? Реквизит. Кантарче! Кантарче! Мале, тази колко е тактична. Така е! Вчера пред 100 човека ми вика: много хубаво поло имаш, крило ти двойната гуша. Ма ти подчертава корема. Ама кога е било това, изобщо не помня. Еми да, паметта ми отслабва, ама аз не! Айде, давай! Дай първо ти ще го щупиш. Ти! Аре, не, аз после на следващия. Аре! Не. Добре! Натъжахме. 45 килограма! Фиданка! Пупет! Дебелага! Ами да, ма показва тук 5 кила повече. Ма аз не ги знам откъде са тези 5 кила повече. Не ги виждаш, щото са отзад. Гаднярка! Стига, чакай да ти кажа. Няма да чакам! Вчера на майтап решихме с мъжа ми да пробваме дрехите от сватбата. И? На него му станаха само чорапите. На мен чантичката. Муци, моят мъж ми подари за рождения ден, знаеш ли какво? Какво? Ушанка! Що? Твой рожден ден е през юли. Ами да, и аз това му викам на тоя галфон. И той? Отговаря ми, за да не ти мръзнат ушите нощем, докато ровиш в хладилника, Пък моя махна магнитчетата от хладилника! Да не ме привлича! Муци, да. Казвала съм ти, колкото по-дебел е човек, толкова по-малко вода му трябва, за да си напълни ваната! Да ходим на барбекю, да лапаме кюфтаци! Че от утре пост! Да. Пост. Ама във Фейсбука! Айде, скумрио, давай! Каква скумрия, погледни си! Айде, шаран! Ще да ходим за... Шоуто на дебеланките свърши!
Мото на панелните търговци възможно е продуктово позициониране. Насам народе, семки, занимавки, дъвки, бавки, ламбада за зъбите, хайде насам, купете! Когато бях малка, нашите не ми купуваха нищо. После пораснах и вече мога сама да не си купувам нищо. Халва дипломба! Купих си капчета за повишаване на интелекта. Не можах да отворя кутията. Халва дипломба! Лакта за след акта! Хайде народе, лакта за след акта! Леле, от кога не съм яла лактичка? То лактата вече прави изкуствения интелект. Така ли? Като русенската торта ганаш. Ужас! Аз нищо оправено от изкуствен интелект не хапвам. Правилно, само пермакултури. О, ма моля ви се, пермакултури насам, А семките слънчогледови ли са? Не слънчогледовите семки са тиквени. Не. Извинявай, ама този слънчоглед си пермакултура. Ще умра с вашите пермакултури. Кога? Когато имам време. Никой не знае кога ще умре. О, кълбото знае, то ще ви каже. Давам го ефтино. Дай ми кълбото. Казах, че го давам ефтино. Не ти ми го даваш. Аз ти го давам. Безплатно. Безплатно ти го давам. Да, точно така. Виждам бъдещето. Виждам миналото. Чувам нечутото. Чувам недочутото. Коя зодия си, душко? Ами по принцип рак, ама сега Скорпион 15 ноември. 15, 11, 1 плюс 5 плюс 1 плюс 1 равно на 8. Числото на есента. И защо 8 да е числото на есента? Ясно е като 2 и 2, 4 плюс краката на мишката. И като обърнем осмицата на обратно, какво получаваме? Какво? Знак за безкрайност. И какво значи това? Че си безсмъртна. Ще доживееш извънземните. Извънземните. Извънземните? Не, ти си някаква късметлийка. Значи, извънземните аз ги чаках. Чаках ги 95-та година на летище Штръклево до Русе. Значи целият град се беше изнесъл това. Жени, деца, баби, дядовци, куци, корево, сакато, всичко там, военни, жандармерия, кот ти дойде на къла. И всичко чака извънземни. Алтивичи Коничи и Грега Смаял, Мани и Криси от звездата Велостуми. Маят кебабчета и чакат. Пият бира и чакат. Хем смешно, хем страшно. И аз пих бира. 2 пъти се опитах да ходя до туалетна, то няма, що чакаме извънземните, обаче така и не кацнаха. Ами не кацнаха. Ти знаеш ли, що не кацнаха? Не кацнаха, защото летището на Штръклево е твърде далеч от Дунава. И колкото е далеч от Дунава? Ами там извънземните ги чакаше подводница за Турно Могореле. Да, русенци чак сега се усетиха да направят космодром, маскиран като тир паркинг. Ама късно е, лебе за китка, късно. Човек, дай си ръката. Дай. Уау, пипал ли си ги? Кого? Извънземните. Защо? Това на ръката ти е космическа оренда. От Розмари Демео го знам. Космическа руна е. Руна? Не е руна, а руно. Стилизирана овца. Ама не се вижда много, защото е татуирана с домашно червено вино. Защо? Защото почти винаги аз съм една проста овца. Всъщност, с всички лични аватари, които мъкна със себе си, ще е по-точно да кажа, че съм овче стадо. Да, и то с всичко, което се полага по коверт на едно овче стадо. Овце, овни, шилета, агнета, шугава овца, черна овца, овчар, вълк, вълк в овча кожа, егрек, буца каменна сол. Абе, всичко каквото си сетите. Ето за това не ме свърта на едно място и с стотици крака тичам от летните пасища към зимовлището и обратно. И пъса, преживям, хвърлям прах, сея барабонки, бележа се, стрижа се,
коля се, доя се, агня се, блея, шизофренея, множествено. Сънувам овчи сънища, мисля овчи мисли. Стадото е в мен и аз съм в стадото. Това е страхотна тема за есе в детска градина Монтесори. Лесни. Човек, какво би станало, ако Левски беше овчар? Левски е знал, че земята е плоска. И откъде е знаел? От рибния буквар. Там е видял Калтан. Левски е знал, че земята е плоска, защото е бил масон. Да, но масоните малко се бъркат. Считат, че земята е обемна фигура, ама с плоски страни. Нещо като купче Рубик. Какво е това купче Рубик? Булон. Знаех си, че бульоните на купчета са масонска работа. Нали? Най-новите плоскоземни изследвания отричат обемността, но твърдят, че Земята не е диск, а квадратна плочка. Ама и те така казах. Кои те? Извънземните, дето не каснаха на щръкли. Викат, земята е квадрат. И в квадрата е кръг. Ама, чакай, това за квадратното извънземните ли ти го казаха? Ето това е още едно доказателство, че Земята е плоска, защото това могат да го знаят само тези, които са виждали отгоре. И тези, които живеят в ъглите. И кои живеят в ъглите? Илюминатите. И хлебарките. Не, хлебарките ги пръскат с кемтрейлс. И те за това бягат по ъглите. Ама на повечето не им пука. Щото са чипирани. Не. Чипирането. Чипирането е най-силното доказателство, че Земята е плоска. Защото и чипът е плосък. И когато всички хора си сложат ваксина с чип, кемтрейлса ще активира ваксините и чиповете и ще настъпи всеобщо просвещение. И ще вдигнат цената на олиото. Откъде накъде? Не знам. Ама каквото и да стане, винаги вдигат цената на олиото. И пенсионната възраст. Да. Карти и билети за проверка. Метапе се бе, просто проверявам дали внимавате. Защото аз колкото и да внимавах, това с илюминатите ми избяга. Илюминатите са доказателство, че Ева го е правила с дядо Боже. Рептилите са доказателство, че Ева го е правила с змията, а идиотите Гео са доказателство, че Ева все пак го е правила и с Адам. Трябва ли да се обидя? Не! Не! И ако си роден в четвъртък на нечетна дата. Ако съм на четна какво? Тогава мътят кормораните. Един човек много си падал по корморани, жена му пък си падала по турски сериали. Затова кормораните им се казвали Аферим, Ашколсум и Машала. Значи Машала снасяла яйца от Аферим, обаче ги мътал Ашколсум, защото не подозирал нищо. До момента, в който човека е забравил да си плати таксата за кабелната телевизия. Тогава екрана угаснал, жена му вдигнала блуждаещ поглед към него и казала: "Кой си ти, бе?" Но това няма значение за омлета. Кебапа е турски, защото кучето се казваше Султан. Депутатски гевреци! Геврека за депутата, а за вас какво? Дупката, точно така! Хайде, народе, който разбира тук се спира! Захарен памук, нов бюджет! Платнеш нещо, платнеш нищо! Има и кончета, и то роди. Женски кончета. За мъжкото отива повече материал. Може ли едно захарно конче? Ама разбира се! Яйце от динозавра. Аз ще си го прибера. Чакайте малко. Но то що е толкова малко? Защото е пони. Пони? Да. Може ли? Къде ме върнахте вие, бе? Повелителката на понитата от оня цирк. Въобще не мога да кажа защо не си тръгнах с другите след представлението. Просто се скрих в една сянка между фургоните на цирка, наблюдавах светещите им прозорчета, вдишвах режещата миризма на цирковите животни и изведнъж вратата на едно фургонче се отвори и излезе тя. Повелителката на понитата от манежа, с размятани мокри коси, с блеснали очи. Видя ме, направи 2 крачки, застана до мен и вика: "Имаш ли нещо за ядене?"
Чак тогава разбрах, че това е оня ефирен ангел, който летеше под купола на цирка с най-изрязаното трико на света. И ми вика, имаше нещо за ядене. Леле, мале. Имам нещо за ядене, разбира се, в малкия град, който е пускал от 5 до 9 на цирк без нещо за ядене. Няма харчиш пари. Имах такъв дебел сандвич от баба, изчезна за нулево време. Тя притвори очи блаженно, отвори ги и в тях се отразиха всички шарени кружки на циркаджийския катун. Мигна 2 пъти и каза, искаш ли да яздим поните из града? Искаш ли да яздим поните из града? И аз казах, не, просто си представих как. Пускаме ги да пасат в парка, ние двамата през лунната трева стигаме до сянката на някой кипарис. Мушваме се в купола, двамата сам самички. И викам, не! И избягах. Не, вярвайте ми, можех да язда, дядо ми имаше 3 коня. Вярвайте ми, можех да правя разни други неща. Отскоро дарям все пак. Обаче имах цира и на газа. Сей толкова дебела и хтьолова превръзка. За яздене дума не можеше да става. За другите неща въобще. Как се обяснява това на повелителката на поните? Животът е пълен цирк, не мислите ли? Но всъщност ние сме на карнавал, хора. Ей, време да се разкриваме! Време да се грибираме! И оле линията, да продължи! Оле, това е този. Кой? Онзи. Не е той. Той е! Не е той. Извинете, вие ли сте? Да, аз съм. Видя ли? Той е! Да бе, ама не можах да го позная. Не прилича на оная улизаната влогър, където се смърка с лявата ноздра. Коя улизана? Она, дето един пингвин на прокашал всичко ли? Тя. Да бе, баба и на времето искаше да избяга с един шапнер в Монголия, ама после се заби с един режисьор, дето се пропи. Дето си не можеше да казва ц. Ама къде като на втората му жена направи бая пари от австрийска нафта по корабите. Разправя, че се задавил с една хамсия, като разбрал, че сина му е станал мис бал на Битюренския. Дето дъщеря му се оженила за един вегетарианец и баща му заколил 100 патладжана на сватбата. А на брата на той с хамсията, класната му, била снаха на един дюстамбърлия, снабдител в стомано-обувната фабрика. Ето му стана синя главата, защото имал заушки, ама отишъл при оня лудия лекар, дето си давал всички пари всяка година да слуша валсове в Виена. И жена му хъп с един хладилен техник от Донино, обаче е неговата гихвана. И майка й си боядиса косата светло-зелено, като най-отстани богат, дето се издани още на втория въпрос. Да бе, като она смотаната, дето ходи с една ръкавица и я перна ток на Соколския манастир. И от енергото пратили кола, ама не стигнали, защото шофьора бил протестант. Като зете на домоуправители от съседния вход, дето джиджи биджиш дъщерята на ония залюбения сержант. Дето щеше да стане полицай на годината, обаче му объркали личната карта с една палестинка. Терористка! Детска учителка! Като втория син на третия внук на баба ми. Бабината ти! Да. Кой си ти всъщност? Добрата фея. Чакай. Защо си с коса? Нещо съм в кофти настроение днес. Хора, его. Не се ли вижда, че съм смъртта? Бах ти нелепата смърт. Ще умрем ли? Да. Но не сега. Кога? Когато дойде Годо. Този влак за къде е? Този влак е за Габро. За Габро! Ама така е, Пристигна бързо
Моля пътниците за Габрово да се качват. След 2 минути заминава влакът за Габрово. Няма ли да се качвате? Ами, Влакът заминава? Няма ли да се качвате? Ами не! Не? Виж лисици с кокошки, Столицирани талошки, Съди без компромати. Добродушни тарикати! Орелия, Орелия, не ме тия. Орелия, Орелия, не на мене тия. мързеливец с лопата. клоуна до депутата. Село Мадрид разврата. ей, май не е добра шегата. Орелия, Орелия, не на мене тия. Орелия, Орелия, не на мене тия. Скрити за маски, с истински краски, с масло и мед рисуваме автопортрет. Орелия, Орелия, не на мене тия. Орелия, Орелия, не на мене тия. Орелия, Орелия, не на мене тия. Орелия. Orelía, Orelía, na mentira. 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 Orelía, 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 на mentira. всъщност, Orelía, Orelía, na mentira. Orelía, Orelía, na mentira. много сме щастливи да представим световната премиера на Олелията в Габрово. И още по-щастливи сме, че като на всяка премиера тук са и хората от постановъчния екип. Режисьора Димитър Лиховански. Сценографката е Слица Попова. Много ни липсва композитора на прекрасните песни Пламен Мирчев Мирона. Нашата Олелия благодарност към община Габрово, че ни даде възможност да реализираме тази абсурдна, карнавална история, която ви представихме тази вечер. Аз имам честта да съм автор на този текст.
Моят учител по реклама Жак Сегела ме е учил, че когато хората са събрани за едно нещо, ти направи така, че то да работи и за теб. Ако искате да прочетете още шантави текстове от мен, отвън има 2 детски книжки, една стихосбирка, ще се радвам. Мога да се опитам даже да дойда догоре да дам някой друг автограф на масата. Благодаря ви! Благодаря ви, че бяхте тук тази вечер. Светя от община Габрово!